Всеки ден се чуда какво да измисля за интро на клипа си. И днеска няма да е по-различно. В играта, която ще гледате, оцеляваме през безброй премеждия. Ако вие сте геймър, имате премеждия, може да използвате пакта и пакта тек в Узум. Може би вече го знаете, аз бях дължен да ви го кажа. Пуп! 25. А чакай, аз не му промених това, бе. Dexterity, Constipation. Добре. Така. Boxing, Basic, Rifles, Medium, Melee, Medium, Handgun, Each. Така. Running, Medium, Endurance, Medium, Stealth, Advanced, Awareness, Advanced, Sniping, не, Camouflage. Чакай. А проблема е, че... Чакай малко. Дано да влезне. Айде, моля ти се. No skill ли? Ла? Basic, еми, create. Палеш, окей, давай. Никой не те игнорва, бе, бой. Опитваме се да играем игра, в която аз не мога да комуникирам с вас. Очевидно искате да гледате стрим, затова... Stream it will be, my friends! Let's go, kiddos. Let's go. Така. Yes. Добре. Какво се прави в тази игра? За първ път я пускам. Отпуснете се и гледайте. Сега. Като влезеш, трябва ми кажеш къде си да се намерим. Okay. И по принцип някак си трябва да се... Такова да се инвайтнем в отбор, обаче не знам как. Сега ще видим. Може би... ето Тануп Кливър, ама не мога да цъкна. Да, ама. Добавна като в отбор. Уа! Оу! What the? Може би трябва да сме един до друг да саднем ли... Чакай малко. Като цъкнеш в мъка, къде се е спална? Аз съм в B4. Аз съм в D4. D4, да. Ей, това е на майната си, бе, човек. В принцип има варе... А как се... Айде, спринтирай, бе! Спринтираш се, скрола си увеличаваш, в принцип, и намаляваш. Да, ама той, що не е черен, моя? Ти не си черен. Черен е. Добре. What the fuck is this? Hello. Чакай малко сега. Как увеличавам? Какво увеличавам? С крова си увеличаваш колко бързо тич. Да, аз не тичам изобщо. И не тичам. Еми, не. Няма. Но... Добре, като въртнеш крова напред. Е врат... Try hard 7, by the way. 14-8-8. Така. Гледаш на страни с... Ей, гледай тук. Има зомба... зомбайо, но. Те по принцип, те не са зомбите ми. Къде? Ти къде си? Тя карта е огромна. Аз съм на B4. Ти си на B4, вау! Аз пак ще влезна в C4. Еми добре, аз бягам срещу те... Да, бягай срещу мен. По принцип би трябва да не стигна и храна и вода за всичко, ако нещо ще бере маслини. Ще бере маслини? Има маслини ли, бе? Да. Може да си береш маслини, царевица, всеки... О, шит! Тука чух мечка! А мечката лагва ли, десинква ли яко? Не знам. Търчи преди сървъра да падне. Лол. Ама... Уест Вирджиния! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А! Което и бе? А, по принцип, ако тичаш прекалено много без стамина, мисля, че мога повърнеш. No items found ли? Нали знаеш, че като задържиш тап, има тоалет и може да се спикаш. Къде? Задръж тап. Да. Тоалет и може да се спикаш и да се изакаш. Тоалет? Дейм. Чакай да се изсерем. Тоалет? Няма говно. Айде, продължаваме. Нямаш нищо. Продължаваме напред. Чебурашка, бац. Давай, аз съм черната чебурашка. Ще ги пръсна. Метаболизма, знаеш как работи? Горе. Братле, къде? Знам само, че още не съм умрял. Значи като цъкнеш тап, е като избереш метаболизъм долу вдясно. Значи като изведеш нещо, ти влиза в стомаха. Чакай, има нещо тук в гората. Тихо. Чувам нещо. Бягай от тука. Играта, между другото, има много разумна цена. За $16 за алфа игра, за разлика от някои други алфа игри, които бяха по $40. И бяха по-неготови, да. Играта за алфа върви много добре. Сърцето ли ми блъска така, бе? Долу вляво, ако стамината ти е на 0, не е добре. Не, добре. Бате, в тая игра пикаеш хадо. Минимум. В принципа, от деве изядох цяла диня наведнъж, ма в една разстройство. Цяла диня наведнъж ли? И като станеш разстройство, чекат са на дупи, стреля се една, граната е паднала. Насякъде. Чакай малко, че по... 30% стамина, чакай. Успокой се. Чувате? Намалях си съвсем леко... Как да го намаля? Се скрова един път назад, като въртнеш. Съвсем лекичко, като въртнеш. И той почва да си тича като на маратон. И не ти пада. Ако ти пада, ти пада много малко стамина. А така. Браво, моето момче. Маратонец. Early Access... Не, Alpha е играта, между другото. Тя е Early Access Alpha, май. Или Early Access, Early Access. Да, Early Access е. Не знам какво представлява играта чат. Сега в момента... Еми да, за парите си е. Сега като се съберем, ще си направя по едно нощче, ще идем в града. Ще умрем. Като умреш, какво става? Нищо, ресурс. Някъде. Абе, чакай... Горе, дясно имаш феймпойнтс. Тия феймпойнтс ти се дигат като крафнеш нещо, като убиеш зомби. Разбирам. Като убиеш дивеч и такива работи. Проблема знаеш какъв е, че май ще трябва да минеме ето тука, така, чакай само да сложа камерата. Долу в... Няма да имам рамка на камерата. Защото се... Горе в дясно, долу в дясно сложих, така. West Virginia. Is this another battle royale? Не, играта е survival, ще видим дали ще се... Аз къде съм? Аз съм... Братле, огромна е картата, човек. Значи, както е квадратчета на C4, съм... До едно пътче, в момента. Ти си до едно път, че аз съм до... А, на C4. А, идеално, да, и аз идвам към теб. Смотри се C4. Почти стигна. Значи, виждаш ли не горния, а долния жълт път? Ако мога да стигнем до него... Долния жълт път, дето минава от D4 в C4. Значи, както е C4 самия квадрат. Не горния път, а долния жълт. Еми да, бая далечко е, ама далечко ще стига. Защото аз съм почти до него, в смисъл. Не, почти, бая далеч съм. Я. Добре. Още тук е вляво от мен, града. В пожарен град. Йоп, крак бай. Гледам на отворено има лутка, не? В принцип има сник система тук, ако... Мамицата ти, какво ма гледаш, бе? А тя, как сникваш? Като клепиш по принцип, виждат по-малко. От време на време едно работче ще прилети на тебе. Чакай, аризонски гущер. Това е аризонски гущер. Гейпър, да. Това е аризонски гущер. Така се придвижват хората в гората. Не пада стамина, не ти се ака, нищо. Аризонски гущер. Айде, ставай, мой тумче. Айде. Чоп. Крингълс.
Трябва да нажмулим някакви калории след малко, защото... В Аризона за мастурбация окошарват. А за това окошарват ли? Искам да му видя пен... Не може да му видиш пен. Сега. О, боже мой. О, боже мой. Така. Добре, сега тая карта е гигантска, момче. Леко, леко. Уест Вирджиния. Джокър, здравей. Crackbite, yeah, freedom. А, тук има гра... О, тук има къща. Къде си? Еми, аз съм точно на граница, на горния път, както е горния път, дето продължава от C4 в D4. Нали има едно малко оранжево такова по продължението на пътя. Ами да, буквално съм... Ами, до C4... Погледни сега, може да ми видиш на стрим, ой човек. I am a streamer, бе. Да, I am a streamer, бе. О, мамо, ти още не си влезнал в C3, бе. Е, не съм, аз съм тука, да. Дейм, сам. Не, аз мисля да окошаря тук на... Окошари и аз ще окошара. Кушите. Ако има зомбите, по принцип е хубаво да сникнеш покрай тях, защото моето просто... Да. Добре, добре. Иначе комбат системата е малко тегава, смисъл... О, топата отвора. Има ли коли в тази игра? Не. Не. То това е... Ей, хидратацията ми почва да пада. Да. Graphics 10 out of 10. Will bang again. Абе, чакайте малко да оправиме... Не мога да си оправя мишката ли? Искам да си намаля сензитивитито на мишката. От... Controls, Options, Controls и въртиш на наляво. Movement... Наляво. Дай ми зеле, бе. Дай ми зеле да ям, бе. Зеле, ле? Да, намерих зеле. Зелева плантация. Добре, добре, окей. О, дай ми зеле. Чакай, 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 чакай. Още едно зеле. Няма нищо. Тя са окошарили всичко, човек. Ако отворя вратата, значи някой е изтараше там всичко. Изтарашено е, да. Изи зеле. Оранж джос! Where are you, бе? О! Събери камън и се направи нож. Chill out, бадна. А, Кенеф. Да, по принцип може да намериш два камъка в земята. А? И да си направиш нож. Имам, има. Братле, аз вече съм готов. Аз превъртех играта. Аз имам ножица. Тя в принцип не е много. Ма, тя как се върти? Аз не мога да я взема. Не мога да... Тя ми е в инвентара, защо не мога... Плиз, бро! Ама... А, е тя... Ми... Тука пише... Има бийни... Екзамин... Екзамин... What the fuck? Каква е тази крафтинг система, бе? What? Избираш един итем и отгоре в лявото показа компоненти. Какво трябва да имаш, за да го крафтиш? Yeah, Crackbite. Да, видях. Така... как? Ама ножицата ми е в инвентори. Scissors are used for cutting various material. Окей, не мога да ръгам някой с... Май не можеш, да. В принцип, ако не намериш нищо за ядане, ти носа една зелка. Стой, смених си маратонките. Ама той защо? Защо пичагата... Пак е старашен. Защо пичагата... Постоянно ръцете му са... така. Има нещо са чу? What? I am hungry. Моля? You are not hungry. Shut up.
чакай. А те всичко са изяли тук, бе, човек. Всичко са изгризали, бе. Мисля, че ти остават нещо. А, тук е затворено. О, bad idea, bad idea, аборт. Братле, братле. Усещам как някой ще ме пръсне. На. Намерих 9 мм. Изи. Окей. А сега да намеря... О! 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 Намерих! Vegetable oil! Олио! Олио! А... Дринк? Не, не дринк, не дринк, не дринк. Как? Къде да го сложа? А... Холстърс? Не. Не мисля, че ти трябва все още. Ама олио? Ама... Абе... Докато почнем да бъдат, че минало време. Освен ако не го изпиеш, да не съм сигурен дали... Не бе, изпих оранж джуса, бе. Оранж джуса изпих. Take in the hands. Окей, сега ще ги бием с олио. Ох, не това е. О, добре. Дори да, да се отворени вратите, дори някой преди това да е лутнал, значи... Почнем да намериш там. Окей. Okay. Аз имам олио в себе си. Това ми прилича на Перник. Това е Перник. Да? Перник confirmed. А, банан! О, яш, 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 eat. Хапни, мама, хапни, апни, апни. Има други освен на сървъра е голям. Пичове, от, от D4 горе до тука вървях примерно 3 минути, 4 минути. Мисля, ако искаш да отиш от един край на картата, другия край на картата, смятайте, че... А, раничка. Скулбак! Уау, вече съм като Child Molester. Найс, найс, найс. Браво. Клапа, клапа. What the fuck, man? What the fuck, shit? Какво е това, бе? Damn, son! Real G. Ходете бързо в бункер. Стой малко бункера, бе. Пешо бункера. Gangsta confirmed. Абе, моля да успокоиш ръцете, бе. Успокой си ръцете. Абе, успокой си. Добре, как да... Ага. Има кола тук някъде. Аз ще направя чантичка. Аз имам вече чантичка, бе. Easy skins. Чай са, на къде оти... А, тук има... No items found. No! Окей. Окей. Отивам надолу аз, към по-голямото градче, което е в C4. В принцип не е оферта да отидеш към големите градове, защото те са пълни с зомбите. Дали се чувстваш смел? Нещо каза плекон, плекон. Rank nobody. Окей, okay. Аз и в живота съм rank nobody, не се преснявайте. Намери това два камъка и си крепни. Как да ги намеря? А, е тук от, по земята. Сръчвам стелс, да, по земята. И... Ей, изядох някаква гъба! Изя... О-оу! О-оу! Не. Не, не. Не, това не е добре. Дано да не е отровна. Search for rocks. Колко камъка имам? Имам два камъка. Два камъка и си го казвам. Екзамин, екзамин и отиваме на Stone Knife. От тук цял тап крафтинг, като влезем в Stone Knife. Тап е... А, крафт. Окей. А, мисля, че трябва да се изакам и да прочистим системата с една клизма. Една бърза клизма. Може да го върнеш, по принцип. Инвентори, найфа къде е? По принцип, като крафтнеш нещо, може да ти падне, така че... Висините. Inmate hands. Не бе, не бе. Набрах малко грозде. Не, what? Чакай да видя, я се снима. Ааа, чакай малко бе. Чакай, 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 чакай. Orange juice. Махаме го и сега слагаме Inmate hands.
Цъкни малко мапа да видя къде си, да се ориентирам. Тука съм. Колко дали има горе долу? 10 секунди. Ми, може и по-малко да са. Уест Вирджиния е положението. Country Road. Ага, значи тръгни на... Тръгни по жълтия път към едно голямо оранжево... голямото на... по жълтия път на... надолу, да, където е. Да, да, към C3 де факто се натръгваш. Към C3... Да, по жълтия път, окей. Е там големия... Окей, гарам. Е там да се срещнем направо. Защото аз съм близо първо. Но... Добре, окей. Я се успокоя. Добре. Ама ножа как го използваш? Готово, да. Добре. Ходете, намерете бункер. Абе, пичове, дайте да... Cut down 3, как ще го цъка дървото? Е, имаш ножка. Ако е някакво малко дървче, мога го цъчеш. Ма то няма смисъл. В принцип трябва да се намерим, след като се намерим... Тежка ли е играта? Имаш малко над 60 FPS. Играта е алфа. Early access, нормално е. О, kitchen knife, easy. Абе, имам неква... Чакай малко, я да видя. Екзамин. Metal knife, не мога. Направих си fire drill. За огън. Окей. Okay. В принцип, като се съберем, ще идем някъде в милитари щитня. Ако мога да намерим нещо хубаво. Тиндър, бе! Еее, тиндърче! Бандомир, благодаря ти за лута, мен. Клик! Правим е тиндър, бе! Шит! Чупих с краката, бе. Окей. Тиндър. Пак шлунц. Пак. Вижте, трябваше да скачвам да се. Така. Близо ли си вече до това? Добре, не, аз, защото спрях да таковам. Добре, значи лутни това малко се. Лутни го аз. Градчето, което е по пътя, което е мъничко червено. Да. Не е много червено, но е Да. Ама не е малко, не е голямо. Ес. Намерих си помпа за вода. Чакай малко, бе. Къде ми е? Абе. Муцай. Чакай, бе, защо найфа ми... Абе, аз не съм си взел тинда... компонент... Jesus Christ, те са ги изпуснал. О, мен, аз съм го изпуснал. В принцип, ако нямаш място, да, изпустиш... О, боже мой. Чакай малко, че тука... Играта се купува от Steam. На земята, еми, живи и здрави. Важното е, че имаме... Може да се крафнеш много нощи, като ти е два камъка. Не нощ, аз Tinder и някакви други такива неща. Става ли за соло? Ще видиме, пичове, не знам, тя играта е много ранно развитие. Това. Става, ама не е толкова интересно като соло. Като цяло... Съберете банда идиот, става някакво. Оу, брадър. Малко имаш, имах шелак спайк лек. Най-хубавото е, че има карта и ти показва къде си на картата. Това беше най-гнусното нещо на Just Survive. Абе, чакай да акам, бе. Акам? Фърли бобец. О, кичен най-поща ли? Замаза си лайното по газа! Тамани, че си го замазва по газа ми, после си души пръстен. Като душ на пръста, тогава... То да ти дава някакъв буст поне. Като си душнеш пръста. Майко мила. Боже господи. Контент, by the way.
Crack by it, yeah. Видях му лайното, знам. Ти пък си лайно. Така. Welcome, brother. Come here. Let's have a chat. Целта на играта ли Starsight? Благодаря ти за лута, мен. Целта на играта е да оцелееш. Въпросът е част, току-що я почна. Гледай, за да разбереш. Почти съм там, ако е това. Най-вероятно няма да е това, защото, нали? Е, ако тичаш към голямото братче. Еми, не е много... Там не е много голямо, нали? Но е сравнително голямо. Има нещо, което ме следва. Нещо ме снима. Да, няма проблеми. Аз, в принцип, като го видя, пикам като срещу него. Не. Аз съм точно пред града, смисъл. Виждам къщата вече. Обаче тук е хубаво да намалиш скоростта, ако спринтираш и ако видиш зомби да клепнеш. Ама това е някакъв мост, бе. Ма виж ме къде... На моста. А, да. Ето е близо, бе. Смисъл, той има река там. Добре. Трайхард. Полицията тук. Мисля, че има, да. GeForce, благодаря ти за лутото, бе. Трайхард 7, by the way. Мисля, че няма зомбите в този град. Окей. Което не съм сигурен дали е добре или зле. Има болница май, доколкото виждам. Това са 4 сгради тук, бахти и гради. Шит! United 3 създаде най-великия клип прай някога. Шит. Ти по пътя ли тиш, в принцип? Да, о, има някой, има, виждам те! Да, аз съм това. Йей, Борка! Намерих се. I found you! О, gunpowder! И... О, окей. О, metal soul. Окей. Трябва ли ти ядене, в принцип? А, да. Please, I need, now. Now, give me. Мога ти дам малко зелка. Мами, дай каквото искаш. И да там се изчерпвам. Погледни колко съм секси, бе. Няко видя. Погледни колко са... Гледай, вратле, виж ми раницата. Малко чуби, малко нацепен. И си негър. Монка ти... Монка ТОС. Има едно NG, NG-то ми е малко. NG-то, в принцип, е... Мисля, че се дига от яденето, да. Не, дроп! Ще взема едно такова. Ще е хубаво да си намерим ядене. На метаболизъм, долу в дясно, имаш ли нещо в стомаха? Долу, къде е метаболизъм? Долу в дясно... Трябва почи да се дайджестват разни работи. Ами, стомак волюм... Вау, какви са тия неща, бе! Значи, колко каква е тая игра, бе? Чакай, бе! Да. Ето сега, отивам в Покчампа в чат. Какво е това, бе? What? Пог, чамп, килокалории, яг... Какво е това, бе? Как... What? Дай да скажи нам тук за храна, ако имам. Вау, в дясно имам волюм, 3% колон волюм. Колона ми е кебич. Нещо, бледър, 118 мл, окей. Наполовин хит си, смисъл? Как наполовин хит си? Как наполовин хит? Я, хелтъм, не си плитва? Къде? Аз не знам къде. Е, долу вляво, най-отгоре, хубавата пия. Това ти е хелтъм. Кое е хелтъм? Хелтъм ми е на 100%, бе. Не си. What? О, тук, human leg! What? Какво? Human head? Някой е умирал тука. Моля? Да, в принцип като умре някой мога го напилцаш и да вземеш ябене... Искаш ли да го вземе? Не. Смисъл? Ще му напилцам торсото. Добре, кълце. Мале и с това. С триона.
Давай! О, о, има братва! Има братва! Вземи я. Намерих я. О, вземи, чакай. Human steak, муче, ако искаш. Чакай, какво е това тука, бе? Тука има kitchen board. О, идеално, сега ще мога да нарежеме главата на пичагата. Тука някой умря, обаче... А, пише N-гъто ми е малко. N-гъто и на мен ми е малко, сега намерим храна. А, има още една братва! Има голяма братва! О, бой! О, бой! О, бой! Еми, само едно нещо ще ти кажа. Който дойде тука, братле, мъртвец. Чакай малко. Гледай. Гледай, Чичо Митко, братвара. Познаваш ли го? Къде си? Но тук в някаква голяма къща го сме. Трябва да се адне някакси парки и не знам как става това. Ама е, нагъто ми е малко, нямам, нищо нямам. В смисъл на 20%. Чакай да гугъл на... Скъм халк ту... Ап парти... Халк мой парти... Е, нагъто ми продължава да па... Я се обърни. Ще тръгне бокса. Добре, мога ли да изям... Е, нагъто ми е малко, не знам... Има евенти ли, бе? Да, има ТРП евенти. Витамини. Гледай, витамини, минерали, килока. Човек, трябваше да слушам час по химия. Защо? Уай. Борката, да. Трябваше да слушам час по химия. I knew it. Как да те инвайтна, подявалите? Не знам. Някой да знае как да мога да ме инвайтне? Я пром. Имате труп, направете барбекю. А, invite to squad. Accept. Излезе ли ти нещо? Само секунда, ма как да... Accept. Пробай да задържиш фото. Не, ой! Да задържиш фото, не да такова. Задържи... Invite to... Не, да. не. Аз се цъкам на инвайто склад по принцип. И нещо излиза ли ти? Излиза ми, ама не мога го приема. Escape? Чакай, проверявам ти пулса. Проверявам ти пулса. Тап, като цъкнеш тап и accept. А, става. Йей, болка! Окей. Добре, момче, трябва да я ям 17. 17 съм. Дай да... Отивам, дай да направим барбекю от тоя. Изяще направим месото. Ето има паржоли. По принцип казаха, че все още не са служили като ядеш сурово месо и тия работи. Ами добре. Направо да яш хима стейки, па. И аз с тебе на. О, леле. Ама направо го изяш, аз тук съм накръсал един. Чакай. О, майко, о, майко. Направо ям човешко месо. По принцип човешкото месо много по-бавно се разграждало. А, чакай, боун? Пикъп. Human steak. Не, аз не ще повръщам. Ой. А тука има и гъц и черваш ям. Не, дай, че за тях му е стана нещо. Добре. Нажималихме се с човешка. Мале. А тука има и... Снимай с стомак волюма, защото ако идеш на 100% мога повръщаш и да сереш и... Чакай. Ей, Human Steak, стомак волюм 62%, чакай сега да се наям със сланина. Леле, братле, какво е това, бе? Тук има аптека, дано да има нещо полезно. Майко мила! Вижте, бе, 100% мазниня. 100% мазниня, момчета. Вече сме добре. Ама, енгато продължава да пада. Не, то по принцип, като изведеш нещо, не ти се вдига веднага, ми като ти се разгради в организма, чак тогава почва ти дава енергия. А това е енерджи, бе, аз кому викам енга, бе. Да. Предатър, благодаря ти за атака. Като почнеш да разграждаш, чак тогава. Добре. Играта изглежда много яка. В смисъл, ще видим, интересна изглежда. Тук обаче няма нищо. Я да видя дали се разгражда, чакай малко. Разгражда ли се нещо, какво става? Мале.
Human Steak 100%, Human Steak 98%, мале. Тук има Painkiller, окей, взем Painkiller. Painkiller, а чакай, аз тук влязах, бе. Тук като цял в тази аптека нямаше нищо. От захар. Ааа, бърз въглехидрат. Захарта, да. Да. Трябва да седнеш да почиваш, не? По принцип, а стамината, ако ти падне, сядаш и почиваш, не? То не сядаш, но трябва да спираш се или клякаш. И, има военни обувки, намерих. Те са хубави, в принцип. Имат... Оу! Имам займ One Rifle патрони, имам, нямам One Rifle. Еми, да. Значи от тебе намерих сумата и оръжия, нямах патрони. Сега имам намерих сумата, патрони, кендъл. Оръжия. Намерих кендъл. Това е ясно. Аз не ги взимам. О, имам оранж джус. А, тук има някакъв чипс на пода. Я да видя, кой е това? Взимай си ги в инвентара. За не, не. Не то чипс. Не, аз взех достатъчно човешко месо, ще ни изкара дълго време. О, шоколадка. Не, аз ям само човешко месо, диетата ми го изисква. Доктор Радева ми каза само човешко месо да ям.